Български народни приказки от Македония е книга с приказки от една земя пропита с истории. Тук ще откриете обединени фолклор, народност и история в името на това да се съхрани магията на българската приказка. Ще се срещнете с много познати истории и герои, като, например Силян Штърка от прилепското село Малконяре в Македония. Както и много нови и не до толкова познати образи, като, например, Силян Вампира. Ще прочетете още истории като тази за Янините девет братя, за рибарят и дяволът от бутилката, за правдата и кривдата или пък за каменния змей от змейовица. Български народни приказки от Македония е книга «Мост между миналото и бъдещето», чрез който всеки читател ще има възможност да открие вълшебството на народните легенди, предания, мотиви и песни.